Екатерина Христова е социален работник в майчин дом от 5 години. Тя говори с всички жени, които искат да оставят децата си. Така разбира за схемата на адвокат Емил Костадинов и сътрудничката му. Разбира, че екипа е подходил директно към жени, които са заявили, че искат да се разделят с бебетата си. На една от майките, които беше, и бяха предлагали цветен телевизор и някаква смешна сума. А имате ли представа как тези адвокати стигат до информацията, че определена жена иска да остави детето си? Не мога да ви кажа. За мен това е загадка. Тази жена е отхвърлила предложение за покупка на дете. Искат и 10 000 лева за схемата, при която съпругът ти ще припознае чуждо дете като свое, без чакане и без усложнения. Казват, ама ние, както ви виждаме, вие сте интелигентно момиче. Ние предлагаме, те предлагат, ученички пълни отличнички. Студентки, които забременяват от професорите си. Вече мен наистина почна страшно смешно да ми става и да имам чувство, че съм в някакъв много лош филм, с много лош сценарий. Офертата е от неправителствена организация с право да партнира на Министерството на правосъдието в някои социални дейности. Те разполагат с капии в повечето родилни домове, не само в София, и в страната. Тоест, хора от персонала, когато се появи неомъжена бяла жена, която иска да си остави детето, те се свързват, персонала на болницата се свързва с въпросната организация. Те пък се свързват с нас. Родилката предварително ще е подписала, че се отказва от правата си. Съпругата пък в рамките на няколко месеца ще осинови съвсем законно детето на уж неверния си мъж. Тези искови молби върват едни и същи. С промяна на имена и лека промяна на сюжета. Но никой не иска ДНК експертизи в тези случаи. Припознаване може всеки да направи. Директорът на майчин дом, който до неотдавна оглавява друга акушеро-гинекологична болница, е подавал сигнал в полицията заради тази схема. Изписващите акушерки, лекари им прави впечатление, че детето се подава на майката, родилката, а тя на изхода на болницата го подава на друга жена. На друго семейство, което си заминава щастливо в една посока, а пък родилката в друга. Тази жена вече има законно осиновено дете. И нашето дете със съпруга ми винаги сме знаели, че то ще знае своята история и истината за себе си. Аз не мога да му кажа, че съм го купила. Опитът на нашата героиня показва, че без да нарушавате правилата, можете да станете законен родител на достатъчно малко и здраво дете само в рамките на година и половина. За BTV новините Миролюба Бенатова.